Готов ли си? Готов си. Ай малко усили да видим какво става. Айде да запишем на фристайл. Дали са променили баровете? Всичко се започна от улицата. Търсих истината, но ме караха в лудицата. Опитаха да се запуша в кашон. Дигам шипания телефон. 3 обаждания непознати. А вера ми има нужда от адвокати. Раперите вярват в илюминати. С моите хора пълни психопати. Това, което правя, се нарича вайб. Викат ми Бранимир, новия хайп. Искам хайп, нов бит. Кучко запуши устата, гекста шит. Той е бандит, а аз съм прикрит. Направих работата да работи за мен. Трябва да работя, защото познавам всеки ден всеки те около мен. Имам нужда, кучки честни. Карам 2 пъти, само в Бентли. Сънувам, че съм милионер, президенти. Да го духа Луцифер, изтъркани ленти. Няма моменти, които да имаш, а вера ми иска проценти, но ти ги взимаш. Опитваш се да снимаш, ела насам, бързо и ги вдигаш. Той ми говори за 3 текста, на друсане, използва стреса. Това го правя без наркотици. Римата ми се римува с цици. Политици да го духат. Правя нещо, но нищо не ми пука. Гледаш ме, очите са ми червени. С моите хора спираме на зелено. 500 коня чакат под капака. Добре дошъл в играта, мадафака. Говориш ми за вайба, такива са правилата. Влизам с бата в махалата. 3 братя в играта. Направи така, че да си затваряш устата. Това е сила, Господи. Помогни ми, греховете ми прости. Всички рапъри се мислят, че са много важни, но делата са ми малко продажни. Трябват ми адвокати. Дигам среден пръст за илюминати.